Много често се задава въпроса какво ми е необходимо преди да започна проектиране. Най-добре това да го изговорим с нашия архитект. Но някои неща, които са жизненно важни, са предварителен договор с ВиК и може би предварителен договор с електроснабдяване. Там ви показвам мълния защитата. Да се сещаме за тези неща. Все пак трябва да имаме урегулиран поземлен имот в ПУП и да знаем какво искаме. Оказва се, че много често ние даваме препоръката или по-точно изходните данни, какво трябва да събере един собственик на парцел преди да започне да проектира. И следващото, фундаментално важно нещо е да имаме нашата идея какво всъщност искаме да правим на имота, който имаме, дали ще го даваме дали ще го ползваме като къща за постоянно живеене, дали ще бъде вила, дали ще е хотел, да си имаме концепцията и най-вече, ако ще живеем в него, което е най-често срещания сценарий, какво всъщност искаме да правим в него, как да преживяваме. Ако е в планината, обичаме ли ски, разходки, снега или летните разходки с планината, обичаме кулинария и трябва да има място за готвене, дали обичаме всъщност зимни спортове с голям гараж, който трябва да има моторни шини, ТВ-та за пролетния сезон, дали всъщност сме фенове на спато, дали искаме да имаме сауни, джакузита, парни бани, да мислим в тая посока. Много е важно да знаем ние самите как ще преживяваме, с колко деца сме, с деца ли сме, без деца ли сме, с домашни любимци или без. Всички тези неща ги слагаме на масата и казваме, окей, ние това искаме да правим в тази сграда, това не е необходимо и един архитект, правилният архитект ще ви измисли сградата за вашия парцел, за вашите нужди, така че те да бъдат адекватно срещнати. Това какво означава адекватно срещнати? Квадратурите, пропорциите на сградата да отговарят на нуждите ви и вие ще кажете дали обичате малко повече пространство или всичко да е оптимално с цел спазване на някакви финансови параметри, подходите са различни. И след това проектирането започва и минавате фаза 1, 2, 3 на одобряване. Изходните данни, виза за проектиране, предварителен договор с електро, предварителен договор с водоснабдяване са ви едни от скиците. Стартовите неща и най-вече добрата идея.